22 кутии, 22 суми и 22 участника, които чакат да играят в сделка или не с противоречиви чувства. Искат да спечелят много пари веднага, но и в същото време знаят, че емоциите тук ще им липсват. Кой ще бъде днешният щастливец? Ще разберем след малко. Сделка или не? Започва! Всеки край е добър край. Ако не е добър, значи не е край. Решения намират търсещите. А сега ще ви представя човекът, който не спира да търси, да изследва и се учи всеки ден. Румен! Дами и господа, започва сделка или не по Нова телевизия. 22 участника чакат да играят. Един компютър ще избере този, който ще играе за неговите 100 000 лева. Сигурно си имате някой фаворит, който искате да играе. Примерно диджей Жоро, примерно Димка, примерно Марат, не знам. Който и да е той, стискайте палци сега компютъра да избере точно него, точно вашия любимец. И така, компютър, приготви се на 3, 2, 1, старт! Ето ги тези 22-ма, които чакат всяка вечер да играят за 100 000 лева. Един от тях ще излезе, за да играе неговата игра в сделка или не. Тази вечер, сделка или не, за неговите 100 000 лева ще играе Димка от Ловеч! Айде, Димче! Кутията ми от тук. Знаеш ли колко съм постискал палци да излезеш да играеш? Много, дай една прегръдка сега. Така. Добре, пожелавам ти много късмет. Благодаря. Обаче, преди да започнем играта, знаеш, трябва да ми отговориш на един въпрос. Добре. Сега, предполагам, че имаш богата обща култура. Дано, ще видим. Добре, въпросът за Димка от Ловеч. Породата Доберман е вид мастив, териер или пинчер? Пинчер. Пинчер ли е? Да. Пинчер е. Да маркираме ли пинчер? Да. Добре, да маркираме. Браво, че са го маркирали. Браво! Пинчер е верният отговор. Обръщай се сега към нотариус Манчев. Добър вечер, нотариус Манчев. Добра да бъде, Румене. Вие кучета обичате ли? Имаме две. Аз обичам кучета, обаче по-обичам котки. На вкус и цвет товариш нет. Добре. Димка, няма те държим в напрежение повече. Моля те да играеш спокойно, защото те очакват 22 затворени кутии. Всичко е наред. Бъди щастлива. Последната кутия ще има страхотна сума за теб. Вау! Спокойно играте, Как нотариус Манчев знае какво ще има в последната кутия, аз самия не знам. Но да видим сега, дали наистина в последната кутия ще има страхотна сума. Димче, кутия номер 15, как е? Окей ли? Окей. Окей. Да остане тук, да не я мърдаме. Да. Ма чакай сега, ние не сме почнали играта. Първо живота на Димка в снимки, а след това всичко останало. Димка от Ловеч е семейна с 2 дъщери. Отрудена жена, която се чувства успяла, след като е отгледала 2 си деца и те успешно са поели по своят път. Тя е събрала всички добродетели на семейството и е посветила живота си на него. Тази вечер във вашия дом гостува Димка. Предстои да видим как ще протече играта й. Колко са ти големи дъщерите? Защото си Married with Children, нали знаеш? На 35 и на 37. Охо, ти си ги отгледал. Внуци има ли в тази работа? Да. Колко? 2. И от двете по един? Да. Едно момченце, едно момиченце. Много добре. Как се казва момчето? Ясен. А момичето? Мария. Нищо не са кръстили на тебе. Гледай какви хора. Що така?
Защото съм женската страна. Да. Разбирам сега и мъжете винаги се налагат. На баща ми. Не на баща ми. Ти за колко пари си дошла? Да видим как ще се развие играта. Димче, ял сте и тия глупости, ми кажи като прати СМС-а за колко пари го прати. Кажи за колко пари Аз вярвам в умерения късмет. Колко е умерения късмет според тебе? 6-7. 6-7. Какво, лева? Хиляди. Хиляди. Щом са хиляди е много добре. 6-7 хиляди лева. Ще ги поискам на първа оферта на банката. Но първо да почнем играта. 5, 4, 3, 2, 2, 2. Играта на Димка. От Ловеч сделка или не започва. И така, Димче, първите 5 кутии, първата оферта на банката. 16. Ти си ги приготвила. Кажи ми втората. Не, втората не знам. Първата е най-вдясно кутията. Защо? Отвори в най-вляво кутия. Не, най-вдясно, защото ти влизаш от дясната страна. Дай да ги караме. Добре, какво още има вас с номер 16? Смятам, че е на хубаво. Значи да ти кажа, за пръв път виждам тази стратегия. Кутия номер 16, так само да не ни издъниш. Само да не ни издъниш. Синя сума търсим, давай. Уоу! Значи откъдето влизам трябва да внимаваш много. Много трябва да внимаваш. Дай да минем от другата страна. Не ме кани във вас, че гледай какви поразии правя. Разбираш ли? Да. Да, какво? Коя кутия гледаш? Какво се отглежда? Преча ли ти? Не, Ако ти преча, мога да излеза от студиото веднага. 21. Значи, Марат изобщо не разбира от пари, да ти кажа. Изобщо. Ти без очила виждаш ли всъщност? Виждам, разбира се. Кутиите са по-големи. Да. Това е 22, дето го избираш. 21 е. 21 е. Добре, 21. Марат, отваряй. Отваряй кутия номер 20. Аз ти казах, че не виждаш без очила. Виждаш, ако беше сложил очилата, щеш да видиш 100 000 лева. Но мерения късмет е все още тук. 100 000 лева няма при теб. Но ще получиш на края на играта един билет сделка или не. Ти купувал ли си такъв билет? Точно такъв не. Защо? От другите ли си купувал? От другите, да. На националната лотария? Да. Какво си печелила от тях? Не съм печелила. Точно от тях не съм. Купила съм 2-3 билета и толкова. Добре, регистрира ли ги след това? Не. Що не ги регистрира? Изхвърли ли ги? Защото то беше доста така назад във времето. Изхвърли ли ги? Да. Не ги пазиш? Не. Леле, за малко да ги регистрираш. Сега си купи нови билети. Да. Виж, ако не печелят, регистрирай го. Че сега печелят страшни неща. 2000 лева, 300 лева, 100 лева. Така от непечеливши билети. Представяш ли си? Обаче този билет е много по-добър. Знаеш защо? Защото всеки трети билет печели. Всеки трети. Голям кърък ще си, ако фанеш да не спечелиш на третия билет. Представяте ли си къв кърък ще? Направо страшна работа, аз не мога да го проумея. Обаче, в тези билети на момента може да спечелите 100 000 лева. Точно както в играта сделка или не. Но това не е всичко. Както има една реклама там на едни уреди и така нататък. Но това не е всичко. Всичко е 6 милиона 787 500 лева. Ето това е всичко като печалби в националната лотария. И билета сделка или не. Но и това не е всичко. 56 човека ще играят за половин милион или 1 милион лева. Сега кажете ми. Този билет, сделка или не заслужава ли да го имат? Заслужава. Защото по този начин вие предизвиквате късмета, а не чакате късмета да дойде на вашето рамо. Няма как да стане. Има един виц. Мичадо, купи си билет. Няма как да играеш сделка или не за 1 милион лева, ако не си купиш билет. А тези билети може да ги намерите в цялата търговска мрежа на националната лотария. И 1 милион лева ще бъдат в една от тези кутии тук при мен в студиото. Димче, коя е следващата кутия? 12. Кутия номер 12. Мина от Надежда. Тя не е ли нова булка? Не бързаш ли много с кутия номер 12? За пръв път и се пада кутия на Мина. И виж името и такова специално. Мина. Ако фане да гръмне. Да не се минем случайно тук.
Димче, кутия Те номер... като ги гледам, всички цифри са хубави и Добре, а ти трябва да се отварят. Добре, любими числа имаш ли? Имам. Кои са тия любими числа? 10 и 19. Защо са ти любими 10 и 19? Защото са родени двете ми дъщери на тия дати. Това е сериозна работа вече. Това е вече сериозна работа. Кутия номер 12 да е отваряме. Да. Кутия номер 12 мина отварен. Внимавай. Усмихни се, де. Усмихни се. Аз ти казах, че е мина. Нали ти го казах? Да. Да не ми се сърдиш. Защото тия 12 500 лева, знаеш как помагат за едно 6-7 хиляди лева. Много помагат. Много е така някакси подпомагат сериозно. Дай да видим коя е четвъртата кутия. Коя е четвъртата кутия, Мила? 8. Сега 8 е числото на парите. Знам, ама всички числа са ми любими, тъй че... Нали само 200 любими? Как ги изкара всичките? Сега имам и някои тайни сега. Добре, има ли някоя друга кутия, освен 8, между която да се колебаеш? Примерно да речем, дали да отворя 7 или 8? Има, разбира се. Коя е тази кутия друга, която се колебаеш? Да речеме 17, 7... А тия седмиците не ти харесват хич? Просто не ги свързвам. По никакъв начин с теб? Да. Не знам. Много числа имаш ти, човек. Как ще се оправяме нататък? Не знам. Не знам. Дали ще е 7, 17 или 8, ще разберем веднага след рекламата по новата. Спокойно, не се притеснявай, не се притеснявай. Приятели на Сделка или не, ето тук сме днеска в студиото с Димка от Ловеч. Тя вярва в едно нещо, което е много сериозно. Нарича се умерен късмет. Аз не мога да преценя какво е това умерен или неумерен късмет. За мен е късмет или го имаш, или го нямаш. Но Димка вярва в умерения късмет, което означава 6-7 хиляди лева. Димче, много добре. Да видим сега дали ще стигнем до там. Каза ми, че 8, 17, 7, искаш да ги отвориш. Аз ти казвам, че 8 е кутията на парите. В тази кутия предметна награда няма да намерим. Но може да намерим 10 стотинки, но може да намерим и 50 хиляди лева. Така че, коя е кутията, която искаш да отворим? Нека да бъде 7. Какво стана с 8? И 8 ще отворя. Гледай как се разколеба на бърза ръка. За мен няма сплит чесън. Ето, Моника си го взе. Виждаш, я обеща да го остави. Коя кутия искаш да отвориш, която иде? 7. Кутия номер 7. Вера, с усмивка, защото ще има синя сума. Отвори да видим. Да, 1 лев! Да, 1 лев! Не ти трябва чесън на тебе. Ти сама откриваш къде са сините суми. Остана една кутия преди оферта на банката. Значи много е важно, защото си направила страшни порази. Погледни напред да видиш какво е. То 12 500 ли не бяха, то 15 000 лева ли не бяха, то 100 000 лева ли не бяха. Гледай сега да отвориш нещо от синия сектор. Предметна награда най-добре ще ти се получи. Дишаш тежко. Нещо не ти се получава играта, като че ли. Коя е кутията? 8. 8! Бре, ти го буташ не дей от 8, то пак на 8. Дай да видим какво има в тази осмица сега. В крайна сметка 8-8. Гледай сега. 8 е много хубаво число и е числото на парите. В него няма предметна награда. Това е най-важното. Обаче е много лошо. Защото има петица и нула. И нула. Отваряй кутия номер 8. 50 стотинки! Смях ли виждам твоите очи? Радост ли виждам? Ма много си криеш тия емоции. Що така си криеш емоциите? Не ги крия. Криеш ги. Май животът те е научил така. 35 години дъщерите. Майко... Ма ти си завършила по татово време. Да. По комунизма? Да. Сега предстои оферта на банката. Той тогава е завършил по комунизма. Дай да видим дали ще се разберете. Той мене, ако ме питаш, още от царско време е завършил, ама това друга тема на разговор. Господин банкер,
Да, добър вечер. Естествено, че ще живеете с орлите. Разбирам ви. Да, никога не съм изпорил. Все пак едно 300-400 години за вас е просто началото на възрастта, да. Каза, че спокойно може да му бъдеш дъщеря. Слушай. Да. Каза да ти предам дословно. Дъщ е моя. Офертата на банката е смяна на кутиите. Не мога да разбера какво мислиш. Оглеждам просто кутиите. И? Докъде стигаш? Няма сделка. Гледай сега. Ти това ще ми го отговориш. Първо въпрос не съм ти задал. Второ, 10 на коя? На голямата или на малката? На голямата. И на мен 10 ми е на големия. Какво правим сега? 10 е хубава кутия. 10, може да има и 10 стотинки. Може. Но може да има и 10 000 лева. Каквото има. Просто аз никъде не знам какво има. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка. Няма сделка, приятели. Тя просто каза няма сделка. Иска да отвори още 4 кутии. Добре, какво мислиш и вярваш, че има в кутия номер 15? За да може да почнем да работиме нататък, трябва да знаем какво има в 15. Нямам интуиция. Нямам. Не знам. Тогава как отваряш кутия, като нямаш интуиция? Просто затваряш очите и посочваш. Не, имам някои кутии, които се въздържам да ги отворя просто. Добре, 10 е едната, 19 е другата. Супер, идеално. Пазим ги тия 2 кутии. Давай нататък. 4 кутии трябва да отвориш. 4 кутии. Кои сте? 17. Кутия номер 17. Ончо, отваряй. Може и с усмивка да отвориш все пак, ако искаш. 10 лева. 10 лева. И той като тебе. Пести се за усмивки. Едни такива дяволити усмивки малко ми идват вашите. И на тебе, и на Ончо. Втора кутия. Димче, не съм чул втората кутия. 18. Кутия номер 18. За да проверим какво има в 19. Много добра стратегия. Само, че трябваше да отвориш 11, за да провериш какво има в 10. Или мислиш, може би, нещо друго. Защо избираш кутия номер 18? Ами по метода на изключването. Аз имам някои кутии, които се въздържам да ги отворя. Само за това. Кои са тия кутии, дето се въздържаш? Пазя ги малко така за накрая. Браво! Кутия номер 18. Айде, отваря тази кутия. Издръпнахме от чакане. 50 лева! Добре! Добре ти се получи. Много добре ти се получи. И на тебе, и на нея се получи много добре. Сега. До тук нещата добре. Коя е третата кутия? 11. Не се ли въздържаш от кутия номер 11? Ами от нея не. Ма това е господарското число. 2 единици. Права си, щом не е в близнаците, значи не е със сериозна сума. Кутия номер 11, Марина, отваряй. Ти очакваше да ти кажа Мартин. Няма да ти кажа Мартин. Ма моля ти се, отваряй кутията, стига спори с мене. Ето, 2500 лева. Това е малко по-домерения късмет. Затова ще пляска. И остана да отворим четвъртата кутия. Коя е тази четвърта кутия? Сега да те питам аз. Много важна кутия преди офертата. Просто ги гледам и всички ти просто спирачка. Не трябва да ги отварям. Защото ги свързвам всяка една с нещо. Хубаво. Добре, коя не свързваш с нищо? 20 с какво свързваш хубаво? На 20 ми се обадиха, че съм одобрена да играя в сделка или не. Супер! Едно с какво свързваш? Едно го свързвам малко с 10. Малко с 10. Малко. Добре. 14 с какво го свързваш? Ами, вчера играх с 14 и имаше голяма сума. Сериозно? 22 с какво го свързваш? На тая дата съм се омъжила. Много сериозно. Кутия номер 6 с какво я свързваш? Ами ще взема да я отворя 6. Ей! Все пак
От 5 кутии една оцелихме, което си е направо рекорд. Кутия номер 6, 10 стискаме палци за синя сума. Синя сума, синя... 20 лева! 20 лева! Синя сума! Много добра синя сума. Сега предстои оферта на банката. Я да погледнем 7500. 10 000. 25 000 и 50 000 лева са още в играта. Сега да видим какво ще предложи. Според мен няма да бъде средния късмет, или как го викаш, умерения късмет. Господин банкер, един умерен късмет от 6000 лева. Ма 6000 лева е по-хубаво. Ето, вижте как звучи. Просто слушайте само. Затвори ми телефона. То човек ми затвори телефона. То човек ли е, ама айде. Затвори ми телефона. Каза 2500 лева и ми тресна телефона. Не можах да го убеда, извиняй, Дим. Искам ти да вземеш решение. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка. Няма сделка. Значи искам да те питам това. Ти сега живееш за внуците, преди живееш за дъщерите, а преди да имаш дъщерите, наживя ли се? Не много. Що така? Защото съм се оженила на 21. И не можа да се наживееш като света? Да речем така, да има малко баланс и равновесие в живота. Малко баланс и равновесие. И как така си го избра този мъж на 21 години? Или той те избра? Те бяха такива времената. Нашето поколение на тая възраст се омъжва. Тоест, ако не се ожениш до 22, вече си стара мома, цялото село те разнаса. А ти учила ли си нещо? Механотехнико. Механотехнико? Да. И след него какво работи? И след това съм работила много неща. Ама къде те разпределиха след механотехнико? Не са ме разпределили. Значи, работила съм в изчислителен център, в завод. Най-много съм работила като търговски работник. Касиер и продавач-консултант. А къде те срещна мъжът ти? В завод. В завода? Да. Добре, кои сте спомените, тия хубавите спомени? От тогава ли са или може би от сега? И от тогава, и от сега, откакто са се родили децата вече. Ти готова ли си да отваряш кутии? Готова съм. Що е готова да отваря кутии? Веднага след рекламите по Нова телевизия продължаваме с кутиите. Важно е кутиите да си набелязала. Приятели на сделка или не, ето ни тук в студиото, където днес своята играе Димка от Ловеч. Две дъщери, двама внука, момче и момиче. В момента и предстои да отвори нови 3 кутии. В играта все още има 25 000 и 50 000 лева. А Димка вярва в умерения късмет. 5-6 000, 7 000, 8 000. Това е умерения късмет за нея. Дали обаче ще стигнеш до там? Да, не знам. Дали 3 кутии, с коя започваме? 3. Кутия номер 3. Танчето от Кючук, Париж. Танче, отваряй да видим какво има при теб. Лошо. Тези 25 000 лева трябваше да останат в играта. Не трябваше да бързаш да ги отваряш. Трябваше още малко да поседат в играта. Добре, втората кутия. Опитай се да не е 50 000 лева. 1. Кутия номер 1. Диджей Жоро. Много се притеснявам от него, да ти кажа. Много се притеснявам. Все големи суми има при него, все като касапин. Прас, яй да отрезва нещата и приключва. Сега той не е виновен. Не. Не е виновен, това му се пада. Мисля си, като излезе да играе, дали ще бъде с голяма сума или с малка сума. Последно, кутия номер 1 ли искаш да отвориш? 1. Кутия номер 1. Да. Той вече я отвори. Да. Но аз мисля, че този път няма да те пореше. Жоро, отваряй. 1000 лева. 1000 лева. Добре, все пак и добре. Всичко, което е по-домерения късмет, ние сме съгласни да му пляскаме. Важното е да е по-домерения късмет. Ама тук умерен късмет няма. Тук или имаш късмет, или нямаш късмет. Или печелиш на момента суми до 100 000 лева. Или регистрация за участие
специалните игри сделка или не за половин милион или 1 милион лева. Въпреки всичко има една малка особеност. Трябва да намерите билет, в който има звезда. Звездата е тази, която определя дали печелиш или не печелиш. Но искам да ви кажа, че всеки трети билет е печеливш. Всеки трети билет. Вълшебните билети, сделка или не, може да намерите в търговската мрежа на Националната лотария. Навсякъде. Димче, третата кутия, коя е тя? Кутия номер 20. Венко, да видим какво има в кутия номер 20. Отваряй. Предметна награда. Ти че да носи предметната награда. Ти че и да му я донесеш. Майко мила, каква хубава предметна награда. Венко, я си микрофон. Вземи. Сега пиши ми, ти имаш ли лозе да подрежеш тук лозниците? Не. Нямаш лозе. А какво имаш? Абе, Пелин, нямаш и къща нещо. Процес на строеж, така че... Още не сте я построили? Строи се в момента. Тогава можеш да подрежеш, примерно, плевелче, нещо, това, онова. Или на съседите нещо. Взимай ги. Я телефонен кабел, я нещо друго. Димче, предметна награда в твоята игра няма. Предстои оферта на банка. Дай го отвърлиш. Влизаме в сериозната игра. 2 кутии оферта, 2 кутии оферта, 2 кутии оферта. Господин банкер, слушай. 6000 лева веднага ги приемам. Ама, господин банкер, моля ви се сега, такива неща. Казахте, че харесвате Димчето. А вие за това разбирам. Защото много те харесва, Дими, ти предлага смяна на кутиите. 50 000 лева са още в играта. Още са тук, в тези кутии. Има сделка. Кутия номер 15. Отива на местото на... Колебая се между 10 и 22. Колебанието си е твое. Когато решиш, тогава ще ти кажа какво мисля аз. Сега не мога да ти дам никакъв съвет. Абсолютно никакъв съвет. Кутия номер 10. Така ли трябваше или обратно? Димче, ти мисли за друго. Аз харесвам числото 10. И мисля, че в него ще има голяма сума. Това си мисля. Но дали съм прав или не съм прав, не знам. Сега трябва да отворим 2 кутии. Коя е първа? 2. Кутия номер 2. Жоро от Пловдив, кутия номер 2. Жоро, отваряй. Отваряй. Лошото е, че сумата е една от 4-те, които е в умерения късмет 10 000 лева. Сега поправи тази грешка и отвори кутия, която е под умерения късмет. Или синя сума, или 750 лева. Коя е кутията? Кутия номер 14. Кутия номер 14. Сузи, отваряй. Избрала си я. 5000 лева. Това е втората кутия, която е в умерения късмет. Предстои оферта на банката. Ако отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта.
много внимателно мисли и много трезво решавай върху оферта на банката. Да видим какво ще предложи сега. Да, господин банкер. Знаеш какво ми каза? 2 дъщери. Що е избрала 10? Оферта на банката е смяна на кутиите. Защото 1,9 също е 10. Сделка или не? Няма сделка. Не знам дали е направил правилно. Не знам. Не знам, продължаваме да отваряме кутии. Продължаваме да отваряме още 2 кутии. Не мога да ти кажа дали си постъпила правилно или не си постъпила правилно. За момента знам, че си взела решение да останеш с кутия номер 10. Това го знам. А следващите 2 кутии ще покажат дали си постъпила правилно. 2 кутии. 13. Кутия номер 13. Близнаците. Стискаме палци да имате 10 стотинки. 10 стотинки в кутия номер 13. 300 лева. 300 лева също е добре, защото е под умерения късмет. Не е там, където трябва да бъде. Идеално. 300 лева не са в кутия номер 10. Следващата втора кутия, коя е тя? Кутия номер 4. Иренко, отваряй. Стискаме палци за синя сума, отваряй. В 2 имаше 10 000 лева. В 4 има 50 000 лева. Предпи оферта на банката, ако отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 2 кутии. Господин банкер. Помниш какво те попитах предния път? Как можеш да избереш кутията на едното дете пред кутията на другото дете? Само то няма как да стане другаче. Не знам. Не, задам ти го като въпрос, защото мене ми е любопитно. На мене в случая ми е много лесно. Много ми е лесно. Защото 10 е рождената дата на големи, а 24 е рождената дата на малки. И няма между какво да се колебая, просто взимам едната, защото тя е тук. Няма да правя сметки 2 и 4 и 6. Докато в твоя случай едното е 10, другото е 19. Можеш да вземеш предния път и 2, можеш да вземеш и 4. В момента отново оферта на банката е смяна на кутиите. Ако си взела тук в тази кутия 7500 лева, стискай ги и не ги пускай. Защото това е умерения късмет. Обаче ако в тази кутия не си взела 7500 лева, ето сега е момента да намериш тези 7500 лева. Да намериш точно тази сума, която ще те доведе до умерения късмет. Защото това е единствения начин да спечелиш тези пари, за които си дошла. Сделка или не? Има сделка. Има сделка! Кутия номер 10 отива на местото на... Кутия номер 10 отива на местото на кутия номер 22. Кутия номер 22. Чакай малко. Така. Кутия номер 22. Сватбения ден, без който нямаше да ги има 2 дъщери. Ето го, виж колко е просто. И до момента има 2 кутии, които си махнала от теб и не си ги отворил. Едната кутия е номер 10, едната кутия е номер 15. 15. Кутия номер 15. Какво очакваш да има там?
Може да има и 7500, не знам. Може, възможно е. Просто не знам. Добре, ако мислиш, че има 7500 лева, защо я махна от тебе? Аз не знам какво има, нямам усещане. Нямаш усещане? Не. И тогава защо взе 22 сега, ако наистина нямаш усещане? Какво ти е усещането за 22? Какво ти е усещането? Защото да не избирам между 10 и 19. Много мъдро. Изключително мъдро, Дим. Кутия номер 15 ли е кутия? Да. Кутия номер 15. Петко, да видим какво има в кутия номер 15. Да видим какъв е бил късмета на Дими. 10 стотинки! 10 стотинки! Каквото и да си взела е повече от тези 10 стотинки. Много повече от тези 10 стотинки. Но ще ти кажа и следното нещо. Каквото и да се случи, и както и да се случи, за да се тръгнеш с 7500 лева, ти пак ще трябва да направиш избор между 10 и 19. Да. Това е самата истина. Коя е втората кутия? Кутия номер 5. След като няма 50 000 лева, логично е да отворим вече кутия номер 5. А колко по-лесно ще да бъде да отвориш кутия номер 5 и да не се вкарваш в приключението, че щом е 5, трябва да има 50 000 лева. Нали така? Не знам. Просто не знам какво Кутия е. номер 5. Това ли е кутията? Това е. Мими, отваряй. Мими, отваряй. 200 лева. 200 лева. Дори няма петица в него. Защото можеше да бъде и 750 лева. Можеше да бъде и 7500 лева. Но не, там няма петица. Ето сега обаче предстои много по-страшното нещо. Ако отвърлиш оферта на банката, ще трябва да отвориш 2 кутии. И задължително ще трябва да отвориш една от кутиите на дъщерите. Или може би ще отвориш 2 кутии на дъщерите. Да, господин банкер. Смяна на кутиите. И отново трябва да избираш. В момента, аз като гледам, той да иска не може да ти предложи повече от 1000 лева. И да иска, и да се насилва. Повече от 1000 лева не може да ти предложи. Затова в момента най-добрата оферта е смяна на кутиите. Ти да усетиш къде са тези 7500 лева и да ги вземеш при теб. Димка, ако мислиш, че в кутия номер 22 с 7500 лева натисни червения бутон и не го мисли. Ако обаче се съмняваш, че в тази кутия има 7500 лева, натисни синия бутон, защото те трябва да са срещу теб. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка! Кутия номер 22! Точно така, сватбата е началото на всичко. А сега 2 кутии. 9. Кутия номер 9. Кире, стискаме палци в кутия номер 9 да са тези 20 стотинки. Отвория. Отвория кутия номер 9. Отвория. 20 стотинки! 20 стотинки! Ето, че стигнахме до този избор, който избягваше през цялото време. Коя от двете кутии да отворя? Кутия номер 19 или кутия номер 10? Ще отворя 19. Защото пак стигам до логиката 1 и 9 е 10. Не знам. Кутия номер 19 ли е кутията? Да. Извънредна оферта. Да видя какво ще предложи господин банкер. За да не трябва да решаваш между коя от двете, банкера ще да ли ти предлага 2500 лева.
Дими, трябва да вземеш решение, сделка или не. Има сделка. Има сделка за 2500 лева. Аз очаквах, че ще вземеш това решение. Защото и за мен беше много трудно. Коя от двете кутии да избереш? Сега вече сме извън играта. Извън играта 19. Добре, защо взе това решение? Когато при оферта смяна на кутиите, ти вярваше, че в кутия номер 22 има 7500 лева. И я отхвърли. Аз пак за това, за да не избирам между двете дъщери, за това я взимах нея. А иначе любимото ми число е 10. Ако тук има 7500 лева, Каквото и да има. няма никакво значение, Каквото което и да е има. любимото число. Да, Никакво значение. да. И няма да си приела най-добрата оферта. Няма. Това Коя е една отваря? игра. Това е Коя само. кутия отваря? 19. Кутия номер 19. Добри, отваряй кутия номер 19. Интересно. 750 лева и 7500 лева. Сега ви предложи отново смяна на кутиите. Не, то вече няма значение. С 22. А би ли сменила в самата игра? Би ли сменила? Не, ще го остана така. С Добре, 22. добре, защо, след като 10 ти е любимо число, защо го смени? Аз това не мога да разбера. Ами защото да не избирам между 10 и 19. Добре, а защо прие оферта тогава? Защо прие тези 2500 лева? За да не избирам между... Защото си помислих, че може би да изтегла там 7500. Затова я приех тази оферта от 2500. Помислих, че все пак може да има 7500. Има и такъв вариант. Страх лозе пази. Да. Виж, в комунизма хората са се научили да бъдат много страхливи. Да ги е страх от всичко. Какъв вид ще разкажат, какво ще направят и най-вече от строя. Който управлява със страх. Ето това е проблем. И за мен ти постъпи в един момент много правилно. И тогава трябваше да направиш друго. Като взе кутия номер 22, трябваше да отвориш двете. И 10, и 19. За да не умуваш, за да не мислиш какво има в тези кутии, защото ти 10 я махна от тебе. И като отвориш едната, отвори и другата. Няма да ти се разсърдат. 2500 лева не са малко пари. За какво би ги използвал? И аз съм безработна, тъй че. Вършат много добра работа. А за умерения късмет, какво ще ми кажеш? Пак е умерен. Пак е някакъв късмет. Билета сделка или не, ти дава допълнителен шанс да играеш за 100 000 лева. Или да се регистрираш за една от специалните игри. На сделка или не, за $500,000 или 1 милион лева. Това билет се отвори. Между 750 лева и 7500 лева ти отново избра умерения късмет. Оферта на банката от 2500 лева. А в твоята кутия имаше 7500 лева. Можеш да го стискаш до края. Можеше.
Димка от Ловеч сделка или не приключи. Тя си смени кутията няколко пъти и накрая продаде за 2500 лева. Продадената кутия имаше 7500 лева. Това е сделка или не, всеки решава сам. Гледайте ни всяка делнична вечер от 18 часа само по Нова телевизия. Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Плей. Телевизия, която управляваш.